хора, днес ще играем на Build a Plane. Може да се лайкнете и сабскрайбнете и нека да започваме. В това видео ще довършим самолета и ще го пробваме на летене. Целта ни е да стигнем 5000 метра. Въпреки че аз съм правил много повече, това ще е мисията за видеото. Така, супер. Идеята ми е да направя самолет в единична форма, като тази, която съм започнал. Имам супер много такива двигателя. Не знам името. Пропелъри са. Така. Просто ще си направя път. Така. Колкото сложа пропелерите. Така. И накрая напишете каква оценка давате за самолета ми. Wing, крила, разбира се. Ще сложим крила на самолета, за да може да се контролира. Охо, имам и пропелери доста за слагане. Хора, това сигурно ще стане доста силен самолет и бърз. Така. Добре, хора. Така. Мисля, че слагам прекалено много пропелери. Но нали трябва да стане бърз? Ще сложим колкото трябва. По бройка. Добре, и филкенове. Тейл. Забравих за тези. Задължителни са. Купил съм доста. Така. И какво има при Боб? Така. Нещо интересно. Така. Няма. Опи пропелър. Няма го в стока. Better tail. Балун. Нямам пари. Добре, просто както и да е. Rocket Booster. Така, хора, имаме и... Не. Нямаме ли инвентори изобщо? Да, бак. Имам бак. И да. Нямаме драйвърска седалка, това не ми харесва. И защо не мога да се... Да. Хора, не може да излетим. Това го осъзнавам. Нямам инвентар в тази игра. Не мога да се отворя бакбака. Мога. Драйвер сит. Ще го плейсна. Охо, ние имаме. Не, това. Имаме и Better Fuel. Имаме Barrel Fuel. Окей, спирам.
Така, добре. Хора, взехме най-нужните си материали. Взехме и още дизел, за да не ни изтече бързо. Взел съм барели. Имам доста. Тъй, че имаме доста гориво. Имаме и доста better fuel. И той ще свърши някаква работа. Така. Почти сме готови със самолета. Още, да. Така, само да делитнем тези две блокчета. И хора, готови сме за излитане! Мисля, че съм сложил прекалено много дизел. Вижте каква е скоростта ми. 500. Хора, мисля, че прекалих. 10 000 стъци имаме. Официално направихме 10 000. Вижте, sleep. I am sleepy face. Sleepy face. Sleepy face. Sleepy face. Защо не мога да направя ланч? О, имам балон деплоери. Ще ли влязат в нужда се някога? Добре, просто както и да е. Не можем да се лаунчваме. Не знам защо. И хора, това беше видеото за... Не е край на видео. Ще разгледам самолетите на други хора. Хора, офлайн каша ми е 60 000. Имаме... Хора, аз имам супер много каша. No way, има това в стока, трябват ми. Energy Shield. Няма, плащаме робъкси. Разбира се. Има го и това в стока, затова го искам. Хора, не мога да си купя това нещо. Искам го. Има плазма бустър. Хеликоптер пропелър. Не. Мизъл. Окей, мизъл. Опи пропелър. Гирс. Рокет бустър. Вау. Делта Уинг. Окей. Не е ли? Стоката си беше дори супер. Energy Shield. Той ще бъде тук. Към плазма бустър. Имаме някакъв по-опи бустър. Хеликоптер. Това на хеликоптер ли е? Че изглежда малко странно. Аз мога да се направя с истински хеликоптер. Окей, ще го приема като жест от играта. Това защото имам тепърва и много още неща да слагам. И разбира се, да, опи пропелър имаме. Това ще затворя инвентара си. Така. Балун деплоери. Сега тепърва балун деплоери ще слагаме. И тепърва имам още 20 000 каш. Гайс.
Окей, ще ги наспамя просто, ей така. Следващото ни нещо, кое за слагане е OP Propeller, който ще седи там. Не, много е не сейф така. Какво дали на нас? Спирам. Имам Rocket Booster. И да, OP Propeller, който ще седи някъде сейф. Добре. И да, хората, беше видеото за днес. Чао!